Здравейте, аз съм Георги. Занимавам се вече над 5 години с Java и аз и Борко и Фил ще сме хората, които ще водим курса по Java, който започва март месец. Малко повече относно курса. Курса ще бъде Java 8 3D, но основно ще се фокусира върху Java 7. Що го правим това? Защото новите неща в Java 8 изискват един малко по-различен майндсет, който много по-лесно човек отива към него, ако вече познава стандартния модел. Затова ще се фокусираме малко повече върху Java 7, но в края ще вземем новите неща от Java 8 и ще се разходим с тях. Що да учим Java? Защото Java е навсякъде около нас. Тя върви на изключително много устройства. Като почнем от огромни сървъри, които са с над 200 гигабайта RAM, минем през нашите десктоп машини и стигнем до телефоните и таблетите ни, където Android платформата има над 80% пробиваемост. Като продължим така, ще стигнем до принтери, скенери, Bluetooth устройства, всякакви. Kindle дори платформата също върви на Java. Освен това, всички големи компании имат Java. Facebook има Java, Google има Java, Gmail е писан на Java, Minecraft е писан на Java, изобщо Java е навсякъде около нас. Искани са кандидатите за курса да имат някои познания по някои от основните езици за програмиране, C++, C#, Java също не е лошо да имате познания, Python, Ruby, PHP, ще се разбере нещо. Също така е хубаво да познавате някои от основните структури от данни, графи, дървета, хештаблици. Това е за да може по-нататък в курса да хванем интересните неща, мултитрединг, lambda expression и така нататък.